Здравейте и честита нова година от целия ни екип. Оптимизмът за по-малкия брой заразени с COVID-19 у нас сложи началото на 2021. Година чакана като спасителен пояс за океана от проблеми, в който човечеството търси посоката вече повече от 10 месеца. И ако поставянето на ваксините може да реши здравния аспект на пандемията, то все повече са песимистичните оценки за срива на световната икономика. На този фон новината за това, че България влиза в новата година с най-ниския дефицит и с най-ниския външен дълг в Евросъюза е добра. Иначе 2021 е година, в която ще борим COVID-19 и ще гласуваме поне два пъти за парламент и президент. Това са темите днес в Още от деня. Ето кои са гостите. Процедурата по вакциниране. Какви са неизвестните? Разговор с пулмолога доктор Александър Симидчиев. И още, в навечерието на парламентарния вод, какво да очакваме от предстоящата кампания? Анализ на социолога Боряна Димитрова. Вакцинирането продължава след днешната доставка на нови ваксини. Кой може и трябва да си постави ваксина? В студиото е пулмологът доктор Симидчиев. Здравейте и добре дошъл при нас. Добър вечер. Вакцинирането може да стане по-бързо. Вие предложихте един вариант, който е с поставяне на една доза от една и съща ваксина на един пациент и втората доза на друг пациент. Обяснете, каква е тази технология и един човек с една доза ли трябва да остане? Не. Ваксината си има характеристики, по които тя се прилага и това са първа доза и втора доза в рамките на 21 дена една от друга от тази ваксина, която в момента е в България. Това, което аз предложих е, когато се доставят дозите ваксини, те се доставят и половината от тези дози остават на съхранение като втора доза за същия човек, който си е поставил първата доза. Това, което аз предложих е, за да може да стане по-бързо вакцинирането, цялото количество от първата доставка да се използва за първа вакцинация, а последващите доставки да осигурят втората вакцинация на същите тези хора. По този начин, вместо с 10 000 дози да сме вакцинирали само 5 000 човека до момента, можехме да вакцинираме 10 000 човека в първият момент и да изчакаме дозите, които днес дойдоха допълнително, или следващите дози, ако ние поставяме всички налични дози, за да може максимално бързо да защитиме първоначално колегите, а след това и следващите групи по съответно имунизационният план. Просто, когато има остра инфекция, каквато е тази, и вируса се разпространява бързо, трябва да се опитваме да реагираме максимално бързо и ние. Знам, че пазенето на втората доза е начин да осигуриме вакцинацията за всеки един, но в случая по-бързият вариант, по-широкият фронт, ще да осигури възможност по-бързо да вакцинираме всички колеги лекари и съответно на това както да ги защитим, така и да спрем един от пътищата за разпространение. И сега не е късно този метод да бъде приложен, защото малцина са тези, които са вакцинирани, а много хора все пак трябва да бъдат вакцинирани за бъдеще. Да. В рамките на всички, които желаят, защото това е вакцина, която се слага по желание, тази вакцина може да се сложи максимално бързо, за да можем да осигурим началото на отговор, на имунният отговор максимално бързо и след това в рамките на 3 седмици по-късно да поставим и втората доза. При вас втората доза кога трябва да бъде поставена? На 18 януари трябваше да бъде поставена. С количествата, които дойдоха, дори първите дози, всичките 10 000 да бяха поставени, сега с новите доставки щеше да има пак възможност да се постави и втората доза. Това е в случай, че ваксината е една и съща, че доставките са от една и съща ваксина. За момента тя е единствената, която е разрешена в Европейския съюз. Очаква се обаче след няколко дни да бъде одобрена втора, след време и трета ваксина. Няма спор по този въпрос, но все пак да изясним. Не е възможно едната доза да е от едната ваксина, пък втората да е от друга. За сега нямаме никакви научни данни, че това е възможно, както и нямаме данни, че не е възможно. Но така или иначе, това, за което знаем, е, че първа и втора доза от една и съща ваксина създават имунният отговор, описан съгласно кратката характеристика на всеки един от тези продукти. Така че това, което знаем със сигурност, са научно доказаните факти, за които имаме и съответните документи, и регулаторните органи са разрешили този начин на вакцинация. Така че ние не можем да се отклоняваме от стандартният, добре разписан регулаторен режим, на който са разрешени тези продукти. Вие на колко процента сега сте защитен, след като сте само с първата доза? Една седмица след като е поставена ваксината е началото на изграждане на антителата, според пак научната литература.
Очаква се до края на този период, на 21-я ден, т.е. когато трябва да ми се постави втората доза, да съм на 52% защитен. А след поставянето на втората доза, една седмица след поставянето на втората доза, вече защитата да е 94%. Това може да се измери с наличието на антитела в организма, нали? Да. Така, процента лесно на защита. Лесно и бързо се измерва това, въпреки че има достатъчно данни научни, че освен чисто антитяло зависимият имунитет, вакцинацията, както и преболедуването, изграждат и тъй нареченият клетъчен имунен отговор, който има паметов компонент, т.е. той може да защитава за много по-дълъг период от време, но за момента данните, които имаме, са само в рамките на клиничното проучване, което до сега е по-малко от една година. Т.е. ние имаме данни по-малко от една година, но в рамките на тази по-малко от една година виждаме, че над 94%, 95% са защитени с ваксината, която в момента е в България. България ще прави ли свое така наречено клинично проучване? Т.е. ще направите ли вие проверка за своите антитела, други хора, лекари, които са си поставили ваксина, за да може да се изработи един, да кажем, една снимка на това как действа ваксината в България? Чух, че такова проучване ще се прави. То не е точно клинично проучване, защото за да се прави клинично проучване, резултатът от него трябва да може да бъде публикуван или използван за някакви допълнителни цели. Ваксините вече са регистрирани с клиничните проучвания, които са направени до момента. Това, което ще се направи тук, е да се провери доколко в популацията, българската популация, ваксините работят по същия начин. Не се предвижда да има особена разлика, но това просто ще даде една допълнителна сигурност на хората, че да, наистина антитела се изработват и те защитават. Пак казвам, антителата не са единственото нещо, което ни защитава, така че те не могат да бъдат единственият критерий, по който следим, защото след преболедуване антителата спадат в рамките на 6-8 месеца след това, а хората, голяма част от тях, остават защитени. Това означава ли, че ако спадне имунитета и антителата се намалят, до година трябва да се прави нова ваксина с същата или друга ваксина на друг производител? Това идва по аналогия на ваксинирането за грип. А там ваксината е срещу компонент на вирусната обвивка, който се мени с всеки един от следващите щамове, които идват, тъй като той е вирус, чиято обвивка много бързо се променя и тези белтъци или ензими по повърхността на вируса много често се променят и затова се налага толкова често ревакциниране. Тук, поне за момента, виждаме една относителна консервативност на белтъка, срещу който се изработва имунният отговор, тъй наречения спайк протеин. Да, има мутации при него, но те са малко на брой, много по-малко, отколкото в останалите части на вируса. И затова се предполага, че тази ваксина ще е доста по-стабилна, т.е. ще осигурява много по-продължителен имунен отговор. Но пак казвам, това за момента са догадки. Научните данни, които имаме, са за по-малко от година, тъй като просто клиничните проучвания не са били по-дълги. Логично е това да е така. Споменахте ваксината за грип. Хората, които си поставиха в началото на есенно-зимния сезон грипна ваксина, противогрипна ваксина, сега трябва ли да си поставят ваксина срещу COVID-19? Това по някакъв начин може ли да прояви някакъв страничен ефект? Какво препоръчвате? Ваксината срещу грип е срещу едно инфекциозно заболяване, ваксината срещу COVID е срещу друго инфекциозно заболяване. Така както и на малките деца се поставят ваксинации срещу морбили, срещу рубеола, срещу заушка и така нататък, всичките тези ваксини са срещу различни заболявания и те си имат съответен цикъл на поставяне. Няма взаимодействие между двете ваксини, стига те да са в рамките на повече от месец една от друга. Така че аз не предвиждам някакви противопоказания при хора, които са ваксинирани с едната, да могат да се ваксинират с другата. Напротив, стига те да попадат в съответният съответната група на хора, които трябва да се ваксинират, няма никакви противопоказания. Вие работите в института на МВР. Намаля ли натискът върху болничната система? Чуваме, че това е така, но реално кажете, колко легла има в COVID-отделенията при вас и те на какъв процент са заети? Реално в момента поне в структурите, в които работя, е около 25-30% по-ниско натварването, отколкото беше преди това. Въпросът е дали това е трайно тенденция към затишие или е затишие пред буря, защото покрай празниците голяма част от хората стискаха зъби и се предпазваха, за да могат да празнуват с много други хора, тъй като видях доста снимки в социалните мрежи за групи хора, които празнуват
без спазване на дистанция, без предпазни маски и така нататък. Така че е възможно след един инкубационен период от седмица до десетина дена да видим резултата от това. Не искам да бъда лош пророк. Ако всичко е било наред, ще наблюдаваме трайна тенденция надолу. Ако обаче противоепидемичните мерки не са били спазвани както трябва, ще започнем да виждаме отново нарастване на заболеваемостта към средата на месец януари. Което означава, че 31 януари, когато очакваме мерките да бъдат отхлабени и да започнем да живеем по малко по-свободен начин, е възможно това да не се случи. Ами вижте, до сега всичко, което от край време говоря по един и същи начин, е, че всичко това зависи от нашето поведение като общност, като общество. Ако ние имаме адекватно на пандемията поведение, ако ние физически се дистанцираме, носиме предпазни средства, нямаше нужда да стигаме до тук. Ако ние се вакцинираме в достатъчна скорост и при достатъчни наличности на ваксини, също ще бъдат защитени голяма част от хората. Така че просто ако изпълняваме медицинските противоепидемични мерки, а не политиканстваме на дребно, има огромен шанс да може да се пребориме с ваксината. С епидемията. С вируса. Същевременно, ако не сме достатъчно единни, със сигурност вируса ще продължи да си изпълнява неговата си стратегия, която е да се размножава и да намира нови гостоприемници. Сега много хора преболедуваха COVID. Някои вече забравиха, че са боледували от този вирус. Обаче, доктор Симичев, колко често се появяват осложнения при преболедуване на COVID вирус? Ами, тук, понеже нямаме публикувани данни за България, ще говоря за лични впечатления, които са малко изкривени, защото при мене има диспропорционално много такива, тъй като изследвам функцията на белия дроб на хора, преболедували от коронавирусна инфекция, и виждам, че една значителна част от тях имат остатъчни явления. Под значителна част това са хора, които са се консултират с специалисти, т.е. това не са непременно всички болни. Голяма част от болните преболедуват и преминават без никакви осложнения, но тази част, която аз виждам, са доста, така, доста от тях имат остатъчни явления и се стремим максимално бързо да ги върнем към нормалният им начин на живот, с рехабилитация, с допълнителни изследвания, за да може да се справим с този проблем. Много от хората, които, пак казвам, са преболедували, казват, че много бързо се изморяват, 2-3 седмици след като са преболедували, задъхват се, не могат да живеят нормално, както са живели преди. Това означава ли, че имат проблеми с белия дроб или че нещо друго в организма им се случва? Вижте, вирусът се явява един голям тласък върху имунната система и тя се разбутва, разколебава се, и след това имаме затихващи вълнички на оправяне. Това нещо се получава и 2-3 седмици е много кратък период. Част от хората, за които се грижа в момента, са хора, които са имали такива проблеми преди повече от месец и половина-два. Тоест имат състояние, което се нарича long COVID или продължително боледуване от COVID. И затова, когато говорим за проблемите, които решаваме с вакцинация и с другите мерки, те не са само смъртността от това заболяване, а и това продължително боледуване, в някои случаи инвалидизиране на хора с това заболяване. Това, което виждам, е, че има много разнообразно, един цял спектър от реакция на организма към тази инфекция. В някои случаи това е много леко, безобидно, в някои случаи дори хората не осъзнават, че са боледували. В другия край на спектъра са хора, които имат много трайни и много тежки увреждения на белия дроб, а и такива, които имат увреждения и на сърцето, и на панкреаса, и на бъбреците, и на централна нервна система. Тоест, това е едно много хетерогенно, на медицински език или на обикновен език казано, много разнообразно заболяване, което води до множество остатъчни явления, които трябва да бъдат адекватно лекувани. И все повече и повече от нашите колеги и кардиолози, и невролози, и ендокринолози започват да виждат тези ефекти на заболяването и ги лекуваме. Доста успешно, бих казал, защото вече няколко от хората, с които се занимаваме, след 2-3 месеца започват да се връщат към нормалността. Да се върнем отново ние към ваксината, с която започнахме. Сега, когато не само една, ами и две, и три други типове ваксини навлязат в страната и пациентите ще могат да избират с коя ваксина да се ваксинират. Как да изберат ваксината? Ами ако аз трябва да посъветвам някого, аз бих казал, ваксинирайте се максимално бързо.
без да гледате коя точно ваксина, защото всяка една от тези ваксини е регистрирана в съответните регулаторни органи с съответните клинични изпитания зад нея. Да, има разлики в механизма, по който тези ваксини са създадени. Има поне 6 платформи различни на създаване на различни варианти да стимулираме имунитета, за да може да създадеме необходимият вакцинален имунен отговор. Тези разлики са добре описани в документите. За да бъде разрешена една ваксина, тя трябва да мине изключително строги регулаторни правила. Независимо от това, че се говореше, че много бързо е станал този процес, по никакъв начин скоростта не е попречила на това то да бъде качествено преминал. Така че този процес за всяка една ваксина, която бъде одобрена, тя има гарантираните нива на качество и ефикасност за съответният медицински продукт. Добре, значи максимално бързо да се вакцинираме, когато имаме възможност с този ваш съвет да завършим нашия разговор. Да, вируса се разпространява бързо, трябва да бъдем максимално бързи и ние, за да може да спреме скоростта на разпространение. Добре, благодаря ви много за участието в нашето предаване. Доктор Александър Симичев, за възможността за вакциниране с една доза от ваксините за COVID-19. Ето как продължаваме. На вечерието на парламентарния вод. Какво да очакваме от предстоящата кампания? Анализ на социолога Боряна Димитрова. Боряна Димитрова от Alpha Research вече в студиото. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Честита нова година. Честита нова година на всички. Се надяваме на по-добра година. Благодаря. В последното ви изследване през месец декември вие проучихте решението за поставяне на ваксини. Взимам повод от предния ни разговор. Тогава 15% от хората бяха категорични, че ще се вакцинират. Много голяма част казаха, че няма да се вакцинират, но пък имаше едни 40%, които чакат да видят какви ще са ефектите, за да го направят. Виждате ли промяна в тези нагласи от преди месец? Вижте, няма как да кажа чисто статистическа промяна, тъй като не сме правили проучване, но ми се струва много важно и от тази гледна точка много съществен начин, по който бяхме задали въпроса, не просто искам, не искам, а да разделиме твърдите привърженици, които са готови веднага в първите дни, когато имат възможност да направят, и тази една конформистка част от населението, която е склонна, не само между прочим по въпроса за ваксините, по много други въпроси, е склонна да види какво се случва и оттам нататък да предопредели своето поведение. Това, което ние бяхме написали като извод в това проучване, че от начина, по който тръгне вакцинирането в първите дни, първите седмици, от организацията, от ефектите, ще зависи дали те са около 40-45% от хората, които са в тази междинна позиция, дали те ще последват първата група или напротив ще се оттеглят. Ако виждам някаква промяна, тя е, така скажем, на общо наблюдение, пак казвам не в статистически, е, че дори в кръговете около мене, хората към този етап са по-склонни да преминават в позиция за ваксината, отколкото да казват, не, аз ще се оттегля. Така че, пак ще кажа, ако ние имаме тези 15% с около 45% склонни, вземат една позитивна позиция, може би ще стигнем до така определения прак от епидемиолозите, да, 60-65%, които да ни гарантират този имунитет. Разбира се, нека да кажем, трябва да изчакаме процеса, трябва да видим как ще върви от тук нататък, но към момента първите стъпки изглеждат по-скоро обнадеждаващи и по-скоро в позитивна промяна на това така конформистко мнозинство. Ако ваксината е равна на оптимизъм в преборването на COVID-кризата, кой друг фактор носи оптимистичните нагласи в нашето общество в годината, в която ни предстоят избори и много политически избори, освен да си изберем ваксината? Безспорно, основен фактор във всяко едно общество и в сегашната ситуация, това е икономическия вектор. Какво се случва с икономиката, какво се случва с социалната система, по какъв начин ще бъдат възстановени бизнесите. Бизнеси говори в много широк смисъл. Това може да са творчески професии, това може да са всички ние, които искаме да отидем на театър, на концерт, на опера, хората, които ще могат да отворят отново своите школи, своите спортни занятия, бизнеса като в най-различните му измерения, така че начинът, по който ще се възстановява
икономиката е ключов за оптимизма през следващите месеци или обратно, да кажем, за един евентуален песимизъм. В края на годината ние измерихме един доста висок оптимизъм за следващата година. Това, което не е ясно към момента, дали това е просто пожелателен оптимизъм, иска ни се да вярваме, че ще бъде по-добре, или един оптимизъм, защото хората виждат някаква светлина в края на тунела. Ще изчакаме, но икономическият вектор, социалният, са ключово важни фактори за това да има, да има оптимизъм. И разбира се, третият фактор, който е вече по-тясно политическият, това е какво ще бъде България, ще има ли едно стабилно, отговорно, добро управление след изборите. Говорим на първо място парламентарните, есента ни предстоят и президентски избори. Въпрос е дали парламентарните избори ще оформят такъв парламент, който да може да излъчи едно работещо и стабилно управление. Какви са вашите прогнози? Така е. Това е големият въпрос. Още повече на база на резултати, които имаме към момента. Ние съвсем скоро в близките няколко дни ще излезем с политически анализ на база и на проучването, което беше проведено в края на декември. Да, няколко неща виждат. Ще кажа. На първо място трябва да кажа, че картината на електоралните нагласи продължава да бъде за доста шарен парламент. Нямаме значително движение, така щото да мога да кажа, ето на вижте, оформя се една много по-ясна с мнозинство в ляво или в дясно, в център. Напротив, към момента нагласите са за 6-партиен парламент, което само по себе си представлява вече математическа трудност, да не говорим и за политическа, идеологическа трудност, да се сформира коалиция. Това е първият въпрос. Вторият въпрос и вторият проблем, който виждаме, е, че избирателната активност, от която също ще зависи, ако не кардинално, то все пак в детайлите съставът на бъдещия парламент или по-скоро подкрепата за отделните политически сили, силно се влияе от пандемичната обстановка. Нашето проучване през декември месец беше направено в, така разгара на вторият пик и ние наблюдаваме едно доста сериозно оттегляне, занижаване на готовността за гласуване, което води до какво? Води до така паритет на двете първи политически сили и до известен спад в по-малките политически сили. Ако е по-ниска избирателната активност, този 6-партиен парламент, дали ще може да бъде изпълнен или по-скоро партиите в него ще бъдат по-малко? На този етап, поне това, което имаме като изчисление на база на твърдо решилите да гласуват, показва, че по всяка вероятност ще бъде 6 партия, но с по-ниска тежест, с по-малък брой депутати на по-малките партии. Тоест бонус за големите, нека така да кажем, и по-малък брой депутати за по-малките. Все пак трябва да кажем, че много зависи, и тук е също един непрекъснато умножаваме факторите, но те не са без значение в такава сложна година, зависи и датата на изборите. Общественото мнение е поляризирано, дали те трябва да бъдат в края на март, каквато заявка направи президента, че ще ги насрочи в първия възможен момент на 28 март, че не бива да се бавят, или с оглед на евентуалната епидемична обстановка, трябва да бъдат отложени за по-късно, отложени не извън законовия срок, не говоря за това, за тези двумесечния срок. Така че аз продължавам да мисля, честно казано, че е възможно датата на изборите и да не бъде 28 март, да бъде някъде към краят на април. Има значение кои групи. Ние видяхме изборите в Съединените щати, до каква степен се повлияха от ситуацията, която е с пандемията. Има значение. Има групи от населението, които съвсем справедливо, попадайки в рисковите групи, се страхуват да отидат, да изчакат. Така че има значение кой ще бъде мобилизиран. И последният, не е последният, но поне това, което се очертава към момента, на база на основните процеси в изминалата година, кои бяха те, от една страна, това беше ситуацията с COVID, с всичките човешки, здравни, икономически и социални измерения. От другата страна беше моралния бунт срещу статуквото. Протеста, който беше. Това са хората, двете, които излязоха водени от него. Това са двете водещи, каквото и да говорим, двете водещи линии. В резултат на което се оформя един доста интересен разлом в факторите, които определят вота. България, знаем всички, имаме пропорционална избирателна система на един тур. Тя е най-благоприятна да отидем и да кажем кой най-много ни допада, за кого ще гласуваме. Има обаче известен
особеност, която започва да лечи, че тези парламентарни избори в някаква степен ще играят ролята като на избори на два тура. Какво е характерното за изборите на два тура? Че отиваме и казваме на първия тур кой ни харесва, на втория тур срещу кого сме. Тези избори ще комбинират и двете. Защо? Защото са почти равни, да е равен делът на избирателите, които казват да, ще има многопартиен парламент, да, ще има 5-6, няма значение, но искам да има коалиция около ГЕРБ и другата част, която казва да, искам да има коалиция около БСП в другият полюс. Тоест, отивайки да гласуват, хората не само ще изберат политическата сила, която им допада най-много, но те в някаква степен ще гласуват и за характера на бъдещото управление и това е много важен елемент, който ще фокусира на гласите. Това означава ли, че в предизборната кампания партиите трябва да си дадат сметка именно за това? По-скоро да заявят каква ще бъде управленската формула, която ще следват, ако спечелят? Говоря за големите партии. Лично за аз смятам, за включително и за малките. Аз и за малките смятам, че е важно. Няма да се връщаме сега назад, защото много беше коментирана предишната година. Според мен е лично един от факторите за снижаване на интензивността на протестите и в крайна сметка за успеха е, че беше заявена една формула, нека да свалим правителството, после ще видиме. В ситуация на изпитания с екзистенциални проблеми, много малко хора застават за такава позиция. Ако пренесеме сега към изборите, тогава можем да направим следния паралел. Добре, ще участват различни. Вие с кого бихте управлявали? Какъв тип управленска коалиция? Защо не? Кой би бил лицето, кой би бил министър-председателя. Тези фактори са много важни за хората. Сега политиците обаче формират. Бягат от тези въпроси. Да, знам. Те никога не отговарят на този въпрос. Знам, казват, точно да, за това се позволих да кажа част от решаваме. Интересните наблюдения в това проучване, че именно защото си дават сметка, че ще има доста сериозна фрагментация, хората биха искали да видят какво в крайна сметка ще се сгуби. Дали ще се сгуби един пъзел, в който ще има какви ли не фигурки, къде ли не ще бъде, или ще бъде партия шах, където ще са ясни кои са силните фигури, кои могат да изведат напред, кои могат да бъдат матирани. Тези неща са важни за хората. Особено пак ще повторя в ситуация на криза, каквато живяхме миналата година, каквато продължава и тази година, не можем, целият свят продължава да бъде. Кризата ще рамкира кампанията. Точно така. И не е възможно да се излезе от нея. Естествено, каквито и решения и мерки да се приема, което е много добре, че все пак в момента имаме овладяване поне на здравния аспект, тя ще продължи да съществува, но в такива ситуации хората искат повече определеност и определеността минава през управленска форма и през лидери на такава една формула. Струва ми се, че това би било важно. Знам, че не обичат партиите. Вие мерите рейтинга на лидерите обикновено в началото на годината и сигурно ще го измерите сега. Има ли нещо изненадващо при това мерене на рейтинга? Има ли някой лидер, който така ярко се повишава доверието в него или рязко спрямо, намалява? Спрямо проучване, ние правиме тримесечни проучвания, знаете, и тук сме ги коментирали, спрямо тримесечните ни проучвания няма някакви кардинални промени. Трябва да кажа нещо, което наблюдавахме септември, но сега сме по-сигурни, защото се затвърждава, че така основни фигури на управляващата партия затвърдяват своя рейтинг. Защо казвам затвърждавам? Ние сме коментирали тук април месец доста сериозния ръст, после спадат август месец, който беше наблюдаван. Имаме едно затвърждаване, стабилизиране на този рейтинг и известно отстъпление, пак ще кажа, на парламентарна, извън особено парламентарна опозиция, която през този период не можа да наложи достатъчно силно своите теми в дневния ред, която не беше в фокуса на вниманието. Но драматични промени не. Бих казала, че до изборите, тук вече ще си позволя и тясно професионално да кажа, и ние ще бъдем в доста голямо изпитание за това как ще се движат амплитудите, кой кого ще догонва, какви ще бъдат възможните конкретни вече числа, защото от известна гледна точка изглеждат числа, но в реалността това са депутати, това са стратегически съюзи, няма значение само броят депутати, но има значение и какви съюзи
всяка една от политическите сили е готова да... Протестите и този протестен вод, който явно се очертава в един момент, като че ли рязко се раздроби и той много се фрагментира. Фрагментира се между Изправи се БГ, отровното трио, които сега са в политическо споразумение, десните партии също така. Смятате ли, че този протестен вод ще се разпилее или по-скоро той ще бъде консолидиран? Вижте, значи можем да говорим за консолидация, ако има такава хипотеза, такова наблюдение, то хипотези винаги има, но такава наблюдение, че той се консолидира около един от тези от новите политически субекти, нови или по-стари. Към момента ние виждаме, че той се разпределя между три извън парламентарни субекта и една част, разбира се, и към БСП. Нямаме индикации към момента за консолидиране за бонус, нека да го наречем електорален бонус, върху една политическа сила, така че тя да може да излезе като водеща, като водеща следваща парламентарна сила. Поне към момента такива индикации няма. Трябва да кажем, че и в България, ако използвам този популярен израз, голяма част от извън парламентарните партии са в плен, но и не само те, на нарцисизма на малките разлики. Кой от? Колко е различен? С какво е различен? За обединение или за фокусиране на вота изисква преодоляване на тези вътрешни нарцисизми. Коя от тези извънпарламентарни партии са сред тези шест, за които вие казвате, че за момента влизат в парламента, ако изборите се сега? Тайна имаме тези, които са с голяма доза вероятност. На този етап нека да говорим, особено след такава непредсказуема година, каквато беше 2020-та. Социолозите не са тези, които постулират резултатите от изборите. Предстои да видим, но това са формацията на Слави Трифонов с голяма степен на сигурност, Демократична България и Изправи се БГ по всяка вероятност. Така че това са трите партии, които заедно с три от парламентарните имат най-голяма вероятност, най-голям шанс. Парламентарните да бъдат... са ГЕРБ, БСП? ГЕРБ, БСП, ДПС. Добре, благодаря ви. Нека така да завършим. Благодаря ви за участието в нашето предаване. Социологът Боряна Димитрова за предстоящата политическа битка преди парламентарния вод. Така се разделяме. Останете с последния печели. Довиждане от нашия екип.